Колко струва кухня по индивидуален проект в град Пловдив? За кухня с размери 3 на 2 метра ще ви дам 3 различни ценови класа. Базовия клас е на стойност 4500 до 5000 евро. Включва корпуси и лица от ПДЧ, класически термоплот и механизми на Блум. Средният клас е между 5500 и 6000 евро. Тук вече лицата са от MDF. Можем да включим стъклени вратички с алуминиеви профили, а механизмите могат да бъдат в много разновидности. В най-високия клас цените започват от 8000 евро и тук вече възможностите са неограничени. Лицата и вратите са от фрезован и боядисан MDF. Не е необходимо да ползваме стандартните каталози, а можем да заложим на абсолютно целия цветови спектър. За плот вече говорим за най-доброто на пазара. Можем да заложим на компакт, на технически или на естествен камък. Всички кухни, изброени до сега, са с включен монтаж на електроуредите, като са абсолютно готови за ползване. Ако имате идея за кухня и искате да знаете колко точно ще струва тя, елате в офиса ни. Екипът на Солаз ви очаква.